Не, сега е юни, после идва юли, после идва август и после идва твоя месец, септември. 3 месеца. Още малко, мамо, и ще станеш на 5. И ще падаш ли така? Както падна вчера? Ще внимаваш, нали? Какво значи Научи ли си урока? Научи ли урока? Ще се катериш ли така по стените с чехли? Ще пратиш ли поздрави на баба и на дядо сега? Да. Какво ще кажеш? Thank you. На кого, бе? На дядо. Накажи го на български. Не thank you. Мама! Да. Мама! Как се казва на български? Какво ми викаш сега? Не можеш сама да си ролееш люлката. Не знам. Аз ти правя видео. После можеш да се гледаш какви ги правиш. Може да кажеш нещо интересно. Може да изпееш една песничка. Papa oder Oma und dann oder Mama oder Bruder, Schwester und die machen diese Welt. Wer? Die Kinder spielen was und die Mutter macht ein Foto in die Nacht. Мама, какво прави? Не, видео. Може ми виждаш музиката права. Само кажи чао. Чао.